Така, здравейте, приятели! В днескашното видео тип ревю ще покажа какво се закупих тези дни. Добре ли се чуваме? И аз така мисля. Това е цифрово гласово записващо устройство на марката Olympus. DM670 модела или така наречения диктофон. Сега диктофона си го закупих, защото ми трябваше основно на първо място по работа. Т.е. когато ходя на лекции в Техническия университет, да се записвам лекциите, защото имам по-добра слухова памет и визуална, може би, до някъде. По-добра слухова памет. И обичам да слушам. Така много добре запомня нещата и мисля, че от тази гледна точка го закупих основно. Другата гледна точка е, че също може да се използва и за мотовлогове. Сега този диктофон е висок клас диктофон. Сега ще ви въведа малко в основните характеристики на диктофона. Диктофона има система с 3 вградени микрофона. Това са стерео микрофони с висока чувствителност и изключително добро качество. Ляв, десен и централен микрофон. Имаме 3 микрофона. Просто уникално. Сега комбинацията от микрофони с висока чувствителност и централен микрофон дава възможност за балансирани записи в доста широк частотен диапазон, разбирайте от ниски до високи частоти. Също така снабдение с стерео микрофон с висока чувствителност и слабо отделяне на шум, със способност за точно лаяне на оригиналния звук. Това е просто страхотно. Инженерите от Олимпус са надхвърлили себе си. Сега, ако чувате съвсем лек фонов звук, това е защото в момента съм на работа и бръмчат, страшно бучат машините и двигателите. Диктофона абсолютно урязва тези шумове, ги свел до минимум и е усилил гласът ми. И мисля, доста добре така се е справил. Аз и не случайно ви пускам аудио директно от диктофона, за да си направите сами изводите за какво става въпрос. Така, сега да се отклонявам. Казахме, че е снабден с стерео микрофон с висока чувствителност и слабо отделяне на шум. Сега другото нещо, което е, поддържа линейен PCM формат, който има способност така за записване на звук с качество еквивалентно или надвишаващо CD нивото. Значи мога да се направите сметка за какво устройство става въпрос. Сега, ако трябва така задълбочено да просъждавам, той е PCM формат, дава възможност за реалистичен запис с най-различни звукоизточници. Възможно е записване с висока резолюция на записа при висока избрана частота и брой битове, еквивалентни или така надвишаващи този на музикалното CD. Примерно избрана частота 44,1 кГц, брой битове 16 бита. Може да се направите сами, сега да не влизам в подробности. Който му разбира, той се знае за какво става въпрос. Така, поддържа богат асортимент от формати за запис. Това е също много важно. Може да работи с MP3 формат, MPG1, MPG2 Audio Player 3 и формат Windows Media Audio, това е WMA. Устройството може да записва файлове по
така по-висок компенсиран начин, което позволява увеличението време на запис. Освен това, когато е свързано с външно устройство, записващото устройство може да кодира входящи аналогови и аудио сигнали без компютър. Сега може също така да възпроизвеждате файлове в споменати формати WAV, WMA и MP3. MP3-ката, както всички казваме. Другото хубаво нещо е, че поддържа запис, записващи средства с голям капацитет, освен градината памет. Може направо да записват и на microSD карта, мисля, че до 16 гигабайта. Другото нещо предлага така многобройни функции, които подпомагат аудиозаписа, така да го кажа. С диктофона можете спокойно по ваше желание да настройвате най-различни функции за запис, като например ниво на запис, чувствителност на микрофона, така че да отговоря на условията на запис и на личните предпочитания. Има вградения функция Variable, Control Voice Curation, гласова активация. Също така филтър, който е Low Cut. Той пък свежда до минимум шумовете от климатик и други подобни, както в случая при мен е двигателите. Направо ги и баба ми майката, урязва ги от всякъде. Функция на шум под тискането и функция за глас филтър. Абе, има страшно много функции, приятели. Разполага с функция за настройка и записване на сцена и настройване на възпроизвеждане на сцена, регистрира най-добра настройка на сцена и дрън-дрън и всякакви неща. Сега включена също е интересна функция Airphone Mobile. Това е за създаване на реализъм, без да се влушава качество на звука. Сами може да направите сметка за каква джаджа става въпрос. Може така да премествате, копирате файлове от микро в микро, зад микро, където искате файловете, никакъв проблем да ги сваляте на писто. Можете да разделяте и файлове MP3-ки. Примерно записали сме, да речем, с устройство и може да го делнете на два файла, няма никакъв проблем. Много ми е любопитно в тая връзка как ще се държи в мотовлоговите, защото мисля да го използвам. Просто има уникални микрофони и ще видим как ще стане, точно как ще го измисля, за да използваме Олимпуса заедно с Сузукито. Сега ще го мисля как точно ще го направим. Нещо, което да не изтърва, той има страшно много работи. Сега може да си задавате свои собствени имена в папките. Има функция за записване с таймер, има функция за възпроизвеждане на аларма, да въбуди с аларма, има включени функции за по-лесно търсене на желан от вас файл за слушане. Има хубав софтуер Olympus Sonority, който е за Windows и Mac, мисля, че имаше. Нямам си на идея. Може би трябва да има и за него. Сега устройството пристига с... Аз то винаги го наричам устройството. Диктофона пристига. Диктофон. След това USB кабел. Имаме каишка. Имаме и слушалки, като чантичка за носене, компакт диска и наръчници, гаранционни карти, такива тем подобни истории също са в комплекта. Много, много важно нещо, което лично мене има спечели, това е, че диктофонът, не устройството, що пък, работи с алкални батерии тип 3AA,
Също така и с никел метал хибридни преразреждания. Да не ги бъркам, мисля, че никел метал хибрид беше при зареждаемите батерии. Тоест, аз съм се закупил за 26 лева комплект на Duracell 2 броя, а такива презареждаеми батерии, акумулаторни, 1100 мАч бройката. А с алкаунти също може да прави много, много, много дълги записи, обикновените искам да кажа. Над 60 часа беше. Сега с акумулаторните още не съм го тествал, приятели, ще видим как е. Сега, много хубаво е, че е с метален корпус, също така, метален корпус. Много готино е, че може да си възпроизвеждате директно записа или MP3-ката, ако имате аудио формат, като и аудио файл. Аз, например, съм сложил няколко папки на ACDC и си ги слушам и си го ползвам като плеер на работа, както в момента, няма никакъв проблем. Мисля, че доста добре се чува. Това е с 3-4 настройки съм вкарал в момента за Voris диктовка с изолиране на околния шум. Мисля, че доста добре се прави. В момента е на около 10 см от устата ми. Значи сега ще го сложа на една педия. В момента е на една педия, т.е. 15 см. Сега ще отидем на 20 см. Проба, 20 см. И цяла ръка разстояние, приятел. Мисля, че добре. Това е страхотно устройство. Марката е Olympus. Просто изключително, понеже сега го разглеждам, нали, и затова се мини звука. Изключително съм доволен. Има страхотен LED индикатор. Леко червеней, перфектен, просто страшно много макефи. Този индикатор ми показва точно какво се случва, нали, какво съм избрал като настройки, запис върви ли, не върви ли и така нататък. Много готино се усеща в ръката, приятели. Специално този модел DM670 е поизчерпан на пазара, вървеше около 500 лева. Аз и за толкова съм го закупил, но не от България, а от Германия. Точно така, eBay. Доста четох из форумите и понеже специално този диктофон имаше и нали, той си има, защо казвам имаше, значи той си има страхотни настройки за улавяне на глас от разстояние. Какво ще рече това, приятели? Ще рече, кога сте в зала и лектора говори срещу вас, примерно както аз ходя на лекции в Технически университет град Габрово. Ако застанеш в аудиторията, няма значение къде се позиционираш, аз мога да задам на диктофона на какво разстояние е преподавателя от мен, колко да ограничи околния шум и колко да фокусирам самите микрофони към гласа на ректора, което е просто уникално. Просто много добра машина, приятели. Та, това е накратко, който реши да се закупи диктофон, че специално този модел няма въобще да сбърка. Аз отново казвам, че го ползвам за основно за работа. Освен и за лекции, значи водя си дневни бележки, като карам мотора си ги прослушвам, или пък примерно си записвам важни неща, важни съобщения. Също си ги слушам на мотора. Чета си разни книги и с моя глас си ги слушам на мотора, защото ма кефи. Не гласа ми, нали, толкова, колкото че ми все едно сам си го прочитам на себе си още един път, нали, и някак си по-мога се средоча, отколкото ако друг човек, нали, слушам, примерно аудиокнига.
мога го използват и за слушане на аудиокниги, не е никакъв проблем. Това е в общи линии за това устройство. Бъдете здрави и до нови срещи. Bye-bye.